Телепортираме се на място, което е толкова непознато, колкото и космосът. Преминаваме в друго измерение, където единствен господар е майката природа. Космически звуци в безпределната пустош от вечни ледове. Изолирана пулсираща капсула на човешкото любопитство към напълно непознатото. Антарктика – необятен свят на страховито надвиснали ледници, разсечени от злокобни пукнатини. Хапещ студ, коварен климат и безброй тайни, чакащи да бъдат разкрити. Ледена земя, на която стъпка в науката, изкуството и музиката оставяме и ние, българите. Отиваме да посвирим на пингвините с Хари. И да направим нещо, което не е правено до сега. Както казват господите българин тук в Антарктида, тъй като ни отпусна един чудесен ден, който се случва за 3-4 месеца, може би такива дни има 5-6 максимум. Лятото е в разгара си, вятърът попътен и макар че друса яко, лодката ни е като стрела насред Южния океан. Движим се с 27 км в час на военната лодка Зодиак и отиваме към Хана Пойнт за концерта на Хари и Тео. На час път по вода от българската база се намира най-голямата пингвинария на остров Ливингстън. Знак, че наближаваме, е вонята на стотиците пингвини и тюлени, която като перце носи вятърът. Ей ги пингвините! Миришеме на екскременти. Да го не ме задуши, да. На пръсти се броят световните музиканти, които са оставили своя музикален отпечатък на най-студеното място на планетата. Концерт, който ще бъде за пръв път в Антарктида. Теодосий Спасов кавал и Хари китара ще свират на една голяма колония от пингвини, които са излюпили преди 2 месеца малките си, и това ще бъде един научен експеримент. Все пак да видим как едни диви животни, каквито са пингвините, но същевременно много интелигентни, ще реагират. Преди пингвините обаче на музиката ще се наслади огромен харем от морски слонове. Тези симпатяги изглеждат страшни, но всъщност само се правят на такива. Впечатляват ни с огромните си размери. Женските достигат 700 кг и 3 метра дължина, а мъжките стигат до 3 тона и половина, а често дължината им достига 4-5 метра. Мъжките се впускат в ожесточени битки за територия и женски. На върха на муцуните си имат кожена турба, приличаща на слонски хобот. При възбуда или заплаха тя се раздува, а заплашителните звуци, които издава, се чуват надалече. Битките между мъжкарите са неизбежни. За награда победителят получава цял харем от близо 2 дозини женски, само и единствено за него. Той се притеснява да не посегнеш на женските му. Не си ги дава? Не си ги дава, да. Това е характерно за морските слонове. При тях един алфа мъжки живее с голям харем и се чифтосва с всичките женски. Един мъж само би завидял на едно такова животно, тъй като то е заобиколено и се грижи за над 20-30 женски. Това е най-дълбоководно гмуркащото се животно на нашата планета. Докато китовете, които поемат въздух, тъй като дишат с бели дробове, стигат няколко стотин метра, морският слон може да стигне дълбочина до над 2 км. Още нещо, за което можем да им завидим, особено по-мързеливите от нас, тъй като те почти нищо не правят, освен да се възпроизвеждат, да се хранят, което им взема много малка част от деня. В останалата част от деня те са ето така. Лежат и се припичат по цял ден. Към гевезелъците, които си позволяват, прибавяме и музиката, която да погали ушичките им. Хипнотизиращата мелодия на кавала и китарата със сигурност за първи път огласят тези географски ширини. Не знаем дали те са настръхнали от звуците, но ние със сигурност.
Ето чешат се вече от кеф. Да, исках да ги запозная с българските интонации. Прекрасна публика, ето те продължават да си мятат пясък на гърба и да им е приятно. Ето, даже още по-приятно им стана след нашия концерт. Това е нещо изключително, да можеш на Антарктида да чуеш такива чисто, даже български мелодии, мелодии породени от уникалната природа, която той чувства тука. Така че това не е правено до сега, мисля, в света. Песента «Танцът на пингвините» остави без дъх пернатите сладури, които с удоволствие се поклащаха в ритъм по време на изпълнението. Харесахме се, да. Тая свобода. Ето и те пропяват, чуват се. Аз им благодаря, че ни приеха. Абсолютно всичко не се лееше. Времето е страхотно. Успяхме да запишем нещата, които искахме с Тео. Изключително любопитни са, наблюдават, гледат, спазват дистанция, но мисля, че им хареса. Време е музикантите да си отдъхнат, а ние да се запознаем по-отблизо с пингвините. Те намират благоприятно място заради завета от вятъра, тихото море и топлите пирокластити, които представляват тези тъмни пясъци, върху които се намираме. Разбираш, че си пристигнал в пингвинарника, когато те лъхне острата миризма. Всеки, който е бил в български свинарник, знае какво е усещането. Ужасната миризма идва от екскрементите им. Всъщност причината е това, че се хранят основно с крил и, както виждате, и техните екскременти са розови основно. Към непоносимата миризма обаче се привиква бързо. Най-много да глътнеш някое пухче, защото рошлювците сменят перушината си. С което те се подготвят за идващата дълга студена и тъмна зима. Малкият сиво-бял пухчо с червена човка е отново гладен. Крякането му оглася цялата детска антарктическа ясла, а в нея щъкат стотици пернати като него. Всички до един нетърпеливи да получат поредната порция вкусна морска храна. Ето я и мама. С грациозна, но забързана походка пристига, за да засити глада на пухкавите маници. А те са толкова лакоми, че родителите им се превръщат в фабрики за консерви. Малките гладници са изключително досадни и постоянно искат да бъдат хранени от своите родители. Нахалниците често преследват родителите си. Комичните гонитби завършват с шумно мъмрене, а понякога и с наказание, като почукването с клюм. Обичта наделява и мама и татко прощават на пухкавите топчовци. Съвсем скоро и те ще облекат черният смокинг с графитни отенъци. Намираме се точно пред една морска мечка или ушат тюлен. Те не са напълно еволюирали за живот във водата. Запазили са и задните си крайници, въпреки че приличат на перки. И с тях могат да се придвижват доста бързо и са опасни за човек. Не трябва да се доближават, защото тичат по-бързо от нас и може да стане инцидент. Кожата им е много била ценна и са ги избивали поголовно, освен това, освен за кожата и за месото им. Но именно пред угрозата да изчезне през 50-те години на миналия век се взима решение да се забрани техния улов и в момента популацията им се възстановява, което е, показва, че човечеството, когато се загрижи за природата, може да спаси някои изчезващи видове. На края на света, оказва се, не сме сами.
срещаме огромен круизен кораб с туристи от Съединените щати. На Хана Пойнт срещам група американски туристи, които са платили над 10 000 долара, за да посетят това прекрасно място. Цената е само за кратка обиколка на няколко острова в Антарктика и удоволствието да щракнеш животните отблизо. Тук сме, за да видим Хана Пойнт, тъй като е гъсто населена с различни животни – пингвини, тюлени и морски слонове. Преди да дойдем тук, правим кратка беседа с групата, за да знаят какво могат да видят, след което ги оставяме на брега. Даваме им един час време, след което ги вземаме обратно и водим друга група. На туристическа обиколка сме. Много е красиво тук. Недокоснато е от човека и се надявам да остане по този начин. Това е едно от най-удивителните места, които посещаваме. Пейзажът е забележителен, с всичките тези камъни и вулканични комини. Геологията тук е интересна. Повишаването на температурите на ледения континент може да доведе до такива промени, че всички уникални видове, на които се радваме, да бъдат застрашени от изчезване. И не само това. Драматичното топене на ледниците ще повиши нивото на Световния океан, а по този начин ще загубим значителни територии от сушата и ще станем свидетели на невиждани катаклизми. Като си говорим за климатичните промени, си представете какво е да бъде измерена рекордната температура от плюс 18,3 градуса по Целзий, тук в Антарктика. Само няколко дни по-късно е отчетен нов рекорд от 20 градуса по Целзий. Най-високата температура, измервана откакто се води статистиката за ледения континент. Живко, живко! Тук преди 2 години беше ледник, сега е топло като на копо кабана. Климатичните промени са факт и ние ги виждаме с просто око. И то само за няколко години. От този ледник е останала единствено купчина пепел от изригванията на съседния остров Дисепшън, който е действащ вулкан. Леденият континент без лед е вероятно най-тъжното олицетворение на промяната в климата. В геоложката история имаме периоди, когато въобще не е имало ледени шапки, имали сме около 6 ледникови периода, когато и двата полюса са били с лед. И е неоспорим факт, никой не може да го отрече, че температурите на Земята са се повишили от началото на индустриалната епоха с около 2 градуса. За първи път професорът е свидетел на подобно горещо лято, в което вместо сняг вали само дъжд. Това, което говорихме за руска рулетка преди 15 години, с опасност за живота, минавахме от една ледена стена висока повече от 15 метра, челото на ледника, сега няма, неузнаваемо, после кажете, че няма глобално затопляне. Антарктика е едно от най-динамичните места на света, където ландшафта и пейзажа се променя наистина в рамките, не на седмици, в рамките понякога на дни. Преди около 2-3 седмици бях тук и далеч не изглеждаше по този начин челото на ледника Перуник. Зад гърба си Иглика Трифонова има 5 антарктически експедиции. Фотоапаратът ти е запечатал тревожното топене на ледовете. През годините забелязвам изключително голяма промяна. Пейзажът е съвсем друг. Това на снимките се вижда изключително ясно. Колко е горещо в Антарктика ли? Достатъчно, за да има цели поляни с зелен мъх. Пейзажът е драстично променен и спор за това няма. Това е моят първи път на Ливингстън и въобще не очаквах, че ще е толкова топло. Очаквах студ, ето, навлечени сме с термобельо, полари, дебели якета, всъщност е много топло. В Антарктика са и от Световната природозащитна организация Greenpeace. На брега срещам Сили, която тръгва, за да оцени каква е заплахата за околната среда във водите на Южния океан. Част сме от глобалната програма на Greenpeace и се опитваме да създадем програма, чрез която да съхраним и защитим поне 30% от световните океани до 2030 година. Работим с учени от цял свят и събираме данни за това как влияят климатичните промени и индустриалния отпечатък върху животинските видове на сушата и във водата. Вярвате ли в глобалното затопляне?
Вярвам, тук климатичните промени са очевидни. Виждате как се топят ледниците. Прекалено бързо стават все по-малки и по-малки. Имаме учени на борда на кораба Есперанса, които изучават популацията на пингвините. И само за няколко седмици са установили, че има намаляване на броя на пингвините. Вероятно заради климатичните промени. Заради затоплянето на океана, крилът в него е намалял драстично, а именно той е основният хранителен източник на пингвините. Числеността им намалява, като последното проучване сочи, че колонията от пингвини и полицаи на остров Слон, недалеч от Ливингстън, е намаляла почти с 60% от последното им изследване през 70-те години. Адаптацията им към покачващите се температури е изключително трудна, категорични са специалистите. За да алармират за случващото се в Антарктика, природозащитници поставиха топящи се ледени скулптури на пингвини на емблематични места в целия свят. Целта е да привлекат вниманието на световните лидери за действия, а не само празни обещания на хартия. Хладилникът е широко отворен. Леденият сейф на Земята се разтапя. Човечеството ще трябва да направи такъв компромис, който да запази естествения баланс на планетата. Не можем да спрем Земята и да слезем, защото поне за сега тя е единственият ни вариант в космоса.